Здравейте, другари! Аз съм Коста Янков и за мен беше чест да дам живота си за световната пролетарска революция. На 21 април 1925 година безсмъртие в паметта на идните поколения постига Коста Янков, български военен и революционер от лявото крило на Комунистическата партия, наследник на богати семейни традиции в освободителните борби. След участието си в трите гибелни империалистически войни между 1912 и 1918, Янков застава начело на прогресивното течение сред запасното офицерство. Оглавява военната организация на БКП и играе ключова роля в подготовката на септемврийското въстание. Организира състоялия се на 16 април 1925 година опит за експлозивно възмездие над деветоюнската фашистка хунта, в който Божият храм се стоварва с цялата си ярост върху грешниците и пада в жертва на залелия страната бял терор. Безстрашен болшевик, който ръководи съпротивата на трудовите маси против черната реакция в условия на обострена революционна ситуация. А сега всички главите ниско долу, безсмъртната чест на Коста Янков. Последвай Съветофил за още исторически прогресивни моменти.